Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum bum bum. Когато дядо ми на времето донесъл един Bum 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 bum. и казал нека се предава от баща на син. Bum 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 bum. Баба много се ядосала и казала веднага да го маха. Ха! Какъв скандал! Bum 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 bum. И никой повече не го видял. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Но един ден склонила да се снима и тя. Bum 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 bum. Bum bum bum. Показаха ми снимката, просто мечта. Bum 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 bum. Баба, дядо и баща ми сякаш глътнали басуни, а пред тях мама с мен в ръце. Bum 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 bum. Смях се от сърце. Още утре ще мина в магазина и ще купя фотоапарат. Така ще мога след години пред всички роднини да докажа, че и аз съм бил млад. А идеята на дядо ми да има един Bum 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 bum. ще продължи да се предава от баща на син. Bum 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 bum. Но не са чернопели и не са пожълтели, а са цветни снимки, няма как. Bum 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 bum. Напълно спре методът крак. Bum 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 bum. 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 Още утре ще мина в магазина и ще купя фотоапарат. Така ще мога след години пред всички родини да докажа, че и аз съм бил млад. А идеята на дядо ми да има един Bum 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 bum. ще продължи да се предава от баща на син. Bum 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 bum. Но не с чернобели и не с пожълтели, а с цветни снимки, няма как. Bum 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 bum. Напълно спре методът крак. Bum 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 bum. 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 Bum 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 bum.